Здравейте! В това видео ще продължим и ще разгледаме как се добавя вече наличност или типове помещения за настаняване в нашия профил. За целта преминаваме към страницата. Бяхме достигнали точно тук, където всъщност първата ни задача ще бъде да добавим една стая или тип помещение. Това може да бъде двойна стая, като към нея добавяме галерия. Т.е. избираме отново снимките, които са към съответното им помещение за настаняване. И запазваме. С което първата стъпка е изпълнена. Следващата е да зададем цена. Както и брой помещения, които да бъдат отключени за продажба към платформата на FindDBG. Нека да зададем 3. Изискваме минимум престой за съответното помещение, брой легла, размер на помещението, брой гости, които могат да се настанят там и запасваме. С което нашият обект вече има и собствен тип помещение, което ние отдаваме под наем. Към него можем да добавим какво е включено като атрибути. Даваме запази. И с което вече сме окей. Тоест, ние вече имаме управление, имаме двойна стая, която сме със средна цена от 99 лева. От тук насетне идва момента, в който по лес и бърз начин можем да уточним за кои дати, кога тази стая, на каква цена ще се предлага и след като примерно имаме стоп сел, хотел е зает, обектът е продаден, можем да спреме продажбите в FindDBG. Как става това? Кликайки върху календара, се отваря този прозорец, който ни позволява на календара да избереме дати. Примерно казваме от 1 до 30 септември цената ще бъде 199 лева. Ще имаме отключени 5 помещения и даваме запаси. Това веднага се отразява на календара. В случай, че датите 22 и 23 са затворени, можем да зададем 22, 23 и да кажем, че тези стаи са продадени, с което те веднага биват блокирани. Можем да изберем дата от календара през, примерно, новогодишните празници, където в повечето случаи този период също е затворен и стаите се блокират. С което лесно и удобно управляваме цени и наличности на самата страничка. Ако имате въпроси, пишете в коментарите или се свържете с нас. Благодаря ви.